Вече 10 години група Екстремум е на музикалната сцена. Алтернатив рок, съчетан с силна вяра в Бог. Текстове, основани върху Библията и послание, предаващо Христовата любов. Цел, чийто фокус е да се достигне новото поколение. Цялата тази композиция държи групата през годините. Екстремум имат издадени 2 макси-сингъла, множество клубни участия, концерти и фестивали в страната и чужбина. Голфест Бургас, Крищен Артфест Казанлък, Прейсфест София, концерт в Софийски централен затвор, Созофест Унгария, Балинген 2000 Германия, Атланта, Мемфис и много други. Това е само малка част от биографичния път, който те са изминали досега. Път, който започва на 17 март 1998 година. В началото на съществуването си в групата са включени Сашо Младенов, Дени, Тони Радославов и Борето. Година по-късно Сашо напуска бандата и Дени става водещ вокал. В края на същата година идва още една промяна. Барабаниста Тони предава палките на Юли, който свири в Екстремум 3 години. 2003 Стоян Петров се присъединява към групата и сяда зад барабаните. Казаха ми това прави, това е така, нали, което аз, нали, защото идвам от Бургаса, там малко нещата са ахо-ихо. Изведнъж, нали, идвам тук и те ми казват, тук това е така, така ще правиш това, нали, екип сме, да. И аз взех да влизам в ролята и... По едно време бяхме така леко игнорирани, може да се каже, от другите групи. В смисъл такъв, че за да свириш тук по клубове и някъде, трябва да свириш с още една група. Поне тогава беше така, сега до някъде пак е така. И човека, който ни се обаждаше да свирим всеки месец, нали, в един клуб имаше на време този Шипка, така ни каза, много ви харесват хората, обаче не искат да свират с вас групите, защото свирите християнски рок, нещо такова ни каза и мен ми се стори много, нали, тъпо, такова смешно. Това, но в същото време за нас беше някакво изпитание малко или много, защото ние в крайна сметка ние може да си свириме, нали, в гаража, ама трябва да има някаква платформа някъде, където да тия песни да се чуват и това послание да излиза. Искахме да заминем за Америка, за конкурс на 100 групи, да кажем. Пътните ни бяха по това време $2000 за тримата. Преди това трябва да вземе и визи, което беше пък още по-трудно след 11 септември. И отиваме на интервю. Първи влиза Юли, предишният ни барабанист. На него му отказват абсолютно, без да го разпитват нищо. Влизаме ние, пак нас ни разпитват силно 10 или 15 минути, какво ще правим, къде ще ходиме. Нали, искаха да ни пуснат само двамата. Ние казахме, не искаме само двамата. Ако ще заминаваме или тримата, или изобщо няма да заминаваме. И тогава мистер Стоун беше човек, който в Американското посолство каза: добре, давам ви на тримата визи, но искам да се върнете точно на датата, която сте посочили. И ние, супер, слава на Бога. Значи това нещо го преодоляхме и останаха парите. Да ви кажат, парите се събраха точно за 3 дена. За нас това си беше голямо чудо по това време, да съберем за толкова малък период от време. Даже си бяхме направили резервации за самолетите билети без да имаме пари. Да. Мислиш. Това, което искаме те да усетят първо, е присъствието на Бога, което е вътре в нас. И да им кажем, че има Господ, който ги обича и се грижи за тях. Искаме да им покажем с нашия живот, с нашия пример, по начина, по който ние живееме, че наистина, че има Бог и ние вярваме в Него истински, не се правим на някакви, нали, каквито не сме. И втория кръг хора, това са вярващите млади хора. Искаме да ги насърчиме да бъдат радикални и да бъдат безкомпромисни за вярата си в Бога. В смисъл да не правят компромис с нищо. Понеже света предлага много неща и много хора се фърлят веднага, в смисъл и забравят за принципите и за нещата въобще, които са писани в Библията и така нататък.
се радваме, че банда като тяхната съществува толкова време и успяват да бъдат себе си и да показват това, което искат с музиката. Те направиха една песен, с която искаха да експериментират с вокал, тъй като те свират само инструментал. Преценихме, че най-подходящия вокал е Дени от групата, защото аз бях чувала по-отдавна как пее и парчето ни беше точно такова леко агресивно. Много добре стана. Даже стигнахме до финала на конкурса Златна Месеврия миналата година, 2007. Сега пък ние направихме една нова песен с нашата група, като решихме да ги поканим тях този път като гости и също стана много добре. Определено са различни и с какво точно, може би с текстовете на песните си най-вече. На мене много ми допада гласа на Дени, звучат като самите себе си, наистина си имат свой собствен стил и се надяваме да продължават още много дълги години да съществуват и да правят собствена музика. Готини момичета. Дълъг и нелек път, но с ясна цел и посока. И както се пее в една от песните им, само миг ми покажи от присъствието си и хиляди сълзи ще се превърнат в мечти. А сега накъде? По-нататък няма път. Това беше една песен на нашия първи барабанист. Но винаги има път, така че продължаваме напред с посланието си, с музиката си. Горе към небето е нашия път. My eyes at night, just here with me. Whatever I do, wherever I go.